драги зрители! Това е първата ми рубрика "Предизвикайте ме" и имам доста предизвикателства на събрани. Но някои от тях са малко по-дълги и затова се налага да бъдат на различен клип. Но тук намерих едно доста интересно. Юзер със странно име, което не мога да произнеса, ще го оставя там в коментарите, някъде да я знам, някъде в дескрипцията. Ми даде това предизвикателство и също така ми даде и 20 думи, които е подбрал. Една само аз си добавих, която може да ги кажа. Не знам. Та, нека се опита да ги кажа в барковски акцент. Извадих, изтеглих, направих, напанах, направил съм, изкочих, излагах, разпанах, изказах се, изгасна, запалих, изгасих, изтичах, изкочих, Кой за бой го написа това? Укарах, вундаба! Потруших, изкривих и утрепах! Това бяха от мен 20 думи на върховски акцент. Не знам кой ще въобще ми го даде това предизвикателство, ама як си беше. Добре, оставете още предизвикателства в коментарите. Другите предизвикателства от миналия епизод на рубрика Диваци ще бъда в различен клип, защото са много дълги, вече снимам. И мерси за подкрепата на камераджията, който ме снима. Вече имам статив, вече сме само на статив. Да, това е от мен за сега. Оставете още идейки, харесвайте, коментирайте. Това е от мен. Лайк, subscribe, comment.